това за Вики. Саха, сега ще ти потекат лиги. Сравнявате, че си голям кът Биги. Не, братле, голям си като мис Биги. Еми, добре, братле, верно умееш ги. Отново кепси си заприличал на Певски. Жит, също се от ДПС. Ще стана мръсен. Пожелавам ти да умреш без дете. Това беше отвратително, сори, но явно не ми е поучително. Не ми се получава. Ама Саха, ако мога да изгоря, ще метна във вулкан със слава. Това е, затова са батерите. Затова са батерите. Нека се целунат, прегърнат, защото знаеме, че не го мислеше. Трябва да има разкъсен епидемис. Това на негъра не би го казал. Саха, ти знаеш как да отговориш. Ти си. Че? Знам, че съм най-дебелия и най-стария. Певски, плащаш ми всеки ден за държавната лотария. Истината, брат. Затова ти вада автомат на томата, му вадиме автомата и го славам на земята. Цел живот ми е в краката. Убивам го с лирики здрави. Срещу него даже няма да запретвам ръкави. Те са точни куршуми. Нема ползвам за учени лукуми. Продължавам с ужасните думи. Пожелавам ти рак на гласните струни. И отивай да се лекуваш. Обаче не дей да ме псуваш. Мисля, че имаше. Ох, ужасно.